Дали сега ще играем на Мика и ще има на Мика World и епизодът ми се казва Две сестри. Трета част. Всеки Божи ден трябва да ставам. Баба ми къде е? На родителска среща. Оф, аз сега път трябва да готвам. Мамо, не съм малко по-добре. Ще ти примера това. Температурата. Нямаш. Добро утро, мамо. Добро утро, малката. Добре ли си? Да, по-добре съм, како. Добре. Файтинг.
Така, миличка. Така, хайде да хапнем всички. Какво каза госпожата? Че добре си, само малко муко. Само когато питат, тогава ще отговаряш и да не се занимаваш само бе. Аз не занимавам с него. Така ми казали.
си викна приятелките. Миличка. Може да си викнеш приятелките. Добре. Но без да лудувате. Много, без да лудувате. Миличка, идват приятелите ти. Здравейте. Здравейте. Хайде, елате. Така. Здравей, Марла, здравей, Маджунки. Не се казва Марла, не се казва Маджунка. Да, това ти казах Маджунка. Не се казваме така. Никой от нас не се казва така. Момичета, трябва да ни... Гоня види. Махайте се. Като естествено, че няма да се махате. Трябва ни още малки деца да ни помогнат за нашето събрание. Имаме събрание. Просто ще бъдем заедно. Чакай! Трябва да се провлечем. Няма са пробличета. Ма искам да ми направя по-красиви. Виж видите как ще ви направя. И в една по-съблекални ще видите. Сега няма... Приятели, за сега няма съблекалния за това. Не, той е вътре. Той вкарва и още един имаше с него, му подава и ги складират. И Светла ги нарежда. Ма те отде са оправят да ги оправят, тя излезе и пуши. Кога да ли мъжът? Вика ми при малко. Пак го ли да? Тя от Бърдарски град, знаеш къде живеят? Оня до грамата къде живее там, до полегналия полицай, това Миро ли какви? Срещу него така, от тази уличка, къде отиват към спортната зала, някъде там отсреща живее. Ивайло се казва може. За какво не ме чакахте? Защото ти без това ще дойдеш. Да може го знам. Хайде. Правим. Сестра и пак от Бърдарски град, ама аз не питах къде живее. Сестра и тя жена за цигани. Приятелки, вие, ако искате, влизайте. Където отивате, аз ще отида някъде за малко. Чакай, имам с теб. Добре. Вика, ти повечето вика са цигански. Викам, аз вика не съм расистка. Вика, сестра ми води цигани, вика, културен човек. Я викам, ами аз съм жена, викам, за такъв. Вика, слагат хората под един знаменател. Вика, не е така. Викам, значи, викам, на мен няма да го усних. И казах, де. И днес като вика, кога е това мъжът ти? Вика, аз къде бях? Викам, сега. Мале, как го не видях? Викам, нали си ти го показах на снимка? Викам, той викам, на снимката е облечен, стегнат, викам, сега е с работни дрехи. Ти, не го видях. Да разминахме се на врата. Тя беше с накок. Да, тя е много дълга косата, като е пусна. Мамо, какво миличка, взима си телефона. Добре. Днеска нямахме много бакшиш. Че шефа е там, не мога да бим карта. И тя ма кара, нали, човек като купува нещо да изкаже на касова бележка. Нали, цигари, работи, бензини. И аз така правя, то днеска ми вика, само една забележка имам, ми вика, кажете.
Той вика, първо вика, няма ми говориш на вие, вика, вече ти си вика, в нашия екип си говорим на ти. Викам, добре, кажи какво съм направил. Той явно друго ме гледа, уж па пише там на лаптоп. Когато има, вика, цигари, вода, нещо, вафли и бензин или газ, и човека не си иска бележката, вика, искам да ги цъкаш. Те събират, макар да събирам бележките, които не ги взима, ма само гориво. Вика, ще ги скараш на 2 бележки, но съм казал, да, ще правя. И викам ми, добре, викам, така ми обяснено и той, Света! Пак, вика, не си обяснила как трябва на новата колежка. По едно време вика, извинявай, вика, ма ти забравих името. Па ние го оставихме там. Това без нещо тръгна. Вика, каза ми, Светла, че се оправя. Викаме, днеска направих един гаф. Не може. Ама вика, твоя гаф, вика, е за 4 левата, дори от джоба да си ги извадиш, не е проблем. Вика, я питай Светла, вика, колко ви дала. Точно така, както днеска направи. Правиш нещо, обаждаш се веднага. Това, няма непоправими неща. Още и да се замълчиш, после си ги вадиш от джоба. Ама да се унижаваш, че си сгрешила, вика, никой се не е научил. И днеска вече накрая викам на Света, няма ли да дойдеш тук да пуша и аз една цигара? И той, ма не е ли да срам, вика всички? Сума цигари изпуши, вика, днеска ти, вика, тая жена работи, вика, а на те плащам. И тя, нали да се учи? И като я гледам, вика, доста в час, вика, тя мога да каже, че е по-добре от Свети. Викам се на това, монитора ли гледаш или ме гледаш? Абе, ти даде към учи какво да гледаш. Хайде да ходим на там. Ма Бева, нали видя сега? Той тук е моя компютър. Ма не съм видял нищо. Не, тук е моя компютър. Под кафето ти, не? А той застанал е тук на прозор с един лаптоп, нали, с периферията. Вижда какво прави. Така. Хайде да седим в моята къща. Няма да ходим в твоята къща. Ще ходим по-на хубаво място. Трета с бензин, който е точно така ще ти Ако не искате да съм ви приятелка. Имаме, вика, една служителка. И двете сте красиви. Къде ни пита, вика, и сменя бележки и да един хваща едно, други, вика, мало, аз питам. И гледам, че наистина той точно и визуално, че ми се държи към друг, вика, и аз те гледам ли какво. Така. За какво? Тук трябва да направим карта от нас до училище, с теб, как ходи. До понеделник трябва да върнем. А ти разбра ли, Мадлен? Няма да казваш нищо, Мадлен, не те говоря. Няма да казваш нищо до ден и те посочи учител. Ще вика, те ги не изоставят, вика и какво се го четат. Приготви си как Хайде да хапнем. Той ти налеги си достатъчно 3 пъти. Да, аз сега казвам, викам тя Така, и аз ще трябва да пиша така. Отивай срещу мене и аз ще казвам думичка, ти ще Стол си пишеш. взимам, до тебе ще дойда. Срещу мен казах. Какво значи срещу тук? Химикалката. Така. Кое? Пиши сега. Мама. Това болнични петля много. Какво казваш? Мама. И пак ли си? Ти ще кажеш. Главно Мама е една думичка. Всичко на едно трябва да напишеш. Мама. Мама Еми. Еми. Не дай да... Тук няма да гледаш. Всички имена са с два думи.
И всичките имена как се пишат? И моето име започва с главна буква. М, И. Всички са обичат. И, М, Чао. Имам. А, следваш. Не Хайде. Аз съм го написала. Мадлен, А, да. че ти какво пишеш, че ще тресна дистанционното отгоре? Имам. Има. Имам. Тук запише има. Имам. Написала си има. Имам. Последната буква коя е? И, М, А. Има това. Имам! Чакай да ще... М! Колко пъти да ти се повтори имам? Коя последната буква? Коя последната буква? Имам! Какво чуваш последно? Имам. Мам. Последната буква коя? Що викаш? Ей, на баба ти гъза. Я слушай и не дай се пари на много учено. И че ти какво пишеш? Сега е така. Пиши мене. Мене. Мене казах, не ми. Мене. Не е готово. Мене. След кое трябва? Гледай какво си написала. Не дей го, това не е математика да сметаш. Какво си написал? Написала си какво? Какво си написал? Прочети. Не. Не е ли на? Само на си написала. Ето къде е. Мене. Чети какво си написала. Буква по буква чети. Мене. Ето къде го видиш. Тук това си го задраскала, нали? Защото му пребърна. Така, тук какво си написала? М, Тук? Е, Тук? М. И къде? Ето къде е. Не. Сричката как е? Не. А ти си написал само на. Трябва да напиша. Нали това са? Пиши. Тук колко срички има? 4 букви има. А сричките как ги пише госпожата? Е така. Е така. Добре, пиши не. Ма. Що оставаш толкова много място? Сърдачно. Няма значение. Не виж, че знаеш. Ема. Там съм така. Ама не лигави са. Ти не слушаш каквото се говори.
Има. Напиши. Няма напиши ръкописно главно А. Ръкописно главно А. Ръкописно малко И. Ръкописните главни букви как се пишат? Ръкописната глава А, нали написа А, голям. Големите се пишат малкото и голямото, нали? Да. Широки те се наред. А малките се пишат само... Тесния ред. Така. Напиши ми голямо Е. Защото тя е, че някои лица не могат да ги различават. А ти явно ги различават. Така, готово. Сега, напиши ми... И това съм ти писала в мама. В това. Не ще писам да. Така? Кое? Тя ще кажа, чакай. Сега почваме изречение. Мама, Нина. Айде пиши. Мама. На други ред пиши. Мама ли? Да. Ма. Има какво ма? М трябва да напиша. Има бебе. Това не мога да пише. Ма. Те са го взели? Бъто не са. Кое да сме? Б. Баб, мама, Нина. Казах. Не си го написала мама. Написала си мам. Мама. Това са две стихи. Последната буква коя е? Ти ще кажеш. Мама. А. Мама, готова? Нина. Нина. Напиши ми Нина. Що го пишеш с горна буква? Мими. Що го пишеш с горна буква? Защото е име. Мими. Так, но. Това са две стрижки. Кои две стрижки са? Мими. Мими. М и Е пак. Не е. Ти чуш ли казвам меме? Ми, не ми-ме. Ми. М и трябва да сложа. Айде. И. Това е И. Дом. Мамина. Напиши. Мамина. Да. Не, що с главно? Нищо така ми е. Значи не го цитал.
Мамина. М, а. Мамина. М, а. На. Н. Не на. Мами. Ми. Ми. Да. М. А. Мами. Седмо кое да напишеш? Мами. М. На. Н. Не на. Мами. Ми. Ми. Мъто си го написала, какво става? М. И. И. Мина. Мамина. Мина. Мамина. Написала си мамина. Трябва да напишеш. Мамина написа. М. Я да почти какво си написала. М. А. М. Е. Къде това е? А това е. И. Така. И какво написа? Ме. Аз това ме. М. А. М. Е. Това ли къде е? Къде виждаш е? Да мога пак да кажа е. И аз съм се чудиш. И. И какво си написала? М. И. М. Това е вика мои сега. Това име е тук. М. А. М. И. М. А. М. И. М. А. М. И. Ми. Нека ми. М. А. Той с И. Това е просто така. Това какво? Една сричка, още една сричка. Ма. Чакай да ги свържа това заедно. М. А. Ма. Е. Къде това е? М. И. Ми. И какво стана? Ма. Така, ма. Ма. Ме. Това е към ме. Викаш, има, викаш е. Това е ли има? Мами. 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 На. Още трябва да пишеш. Мамина. Н. И А. А. Мамина. Пиши имам. Имам. И. Някъде звъни телефонът. М. А. Имам. Готово. Имам. Готово. Сега, пиши. И мога да пиша малката. И ми е лесно. Да ти ги напиша ли? Да ти ги пиша някой. Не искам да пишеш нищо. Това го знам. Сега го това. Име. Пиши. И. Там ще стигне там накрая. И ти за какво ги издълваш? Поне в месеца един път, не знам. Готово. Какво писа? Как беше? Това къде? Име. И. М. Е. Малко ни прилича, най. Обърка. Ще да напиша И, ама най-накрая се ти, че тя ще напиша Е. Сега ми напиши. Мама ми е... Мама. Добре. Не пресписвай. Не преписвай. Добре. Как беше? Мама ми е... Мама
М-а, м-а. Да. Ние. Не толкова място оставяш. Сапун за лице. Крем за лице, които не се махат лицето. Нина. Какво? Нина. Ни. Сега ще се срещат. Нина е... името на куклата. Нина. Но и... Но и... А. Нина. Нина. Да. Написах две букви. Да. Н, и. Нина. И какво следва? Н, а. Следва. Що следва? Нина. Първата всички имаш. На. На. И накрая А. Сега пиши Нина. Нина. Мина. Мина. Имам сега пиши. Имам. С малка буква сега ще го пиша. Айде няма нищо. Не толкова място, къде прескачаш. Имам. Имам. Пиши. Мамини, айде пиши. Без да преписваш. Да. Я ще на магазин. Що? Е дошъл ли някакъв човек за работа? За маска и за плочки. Пишеш още? Пишеш ли? Пиша? Мамини. Мамини. Пак също дробиш. Не е свалено ли? Не е свалено. Мамини. Готово. Мама си написала. Мамини. Не, майко, това братовче. Ще напиша някъде другаде. Не гледай, Натали гледай, не помести буквара. Как беше думата, Натали? Мамини. Мамини. М. Не ми подсказвай. М-а-м-и-н-и. Втората коя беше? Н. Не. Коя? Така. М. М ли да пиша? Добре, ще пиша М. Добре, Аз не разбрах какво е ти. То не е салами. Сега, колко се личи? Ми. Три. Да, ай сега пиши първата. Ми. И. Това е втора сечката. Ни. Но. И. Мамини. Сега пиши... Имената завършват с точка.
Хайде, няма нещо. Не завършват всеки път с точка. Изречението завършва с точка, не имената. А, мими, пиши сега. А, мими. Когато почваш, чакай. Главната азбука. Когато почва изречение, с каква буква се почва? Изречение ли? Да. С главна буква. Иначе А, мими. Изречение винаги се почва на нов ред. А, мими. А, мими. Това е А. Чакай сега. А, мими. Мими какво? Име. А как трябва да напишеш? Отделно от А трябва. Ставайте, бе. Да. И пак Ще това един буква. още. Главна или малка? Главно. Айде. Защото е име. Когато се казва А, еди какво Да, си? по-далече. Така. И се пише на нов ред. Не, ето ми остана, че последен ред. А, мими. А, Ми. ми. Колко сречки са? Ми. Мими. Ми. Мими. Две. Така. Айде пиши ги двете. Ми. Мо. И. Мо. Мими. Добре. Ми. Ми. А едната стричка и другата? Ми. Аз това е. И. Ми. М. И по-друго. Това беше, приятели. Мо. Това беше, приятели, за тези хора. Сега ще отидем в нашата си къща, ще препим хората. А, мими. Има. Написал го това. Има. И. Има. И. Ма що правиш така си, който не мога да спиш? Що така ми спали? Готово. Пиши Миличка, мами лягай да си. Мамина. Деца, и вие също си тръгвайте. Мами. Да виждане. Натали, телефонът защо е изключен? На самолетен режим ли си? Да. Защо? И що? Значи като го вземеш включиш, ще си пускаш самолетния режим. Що? Мамина. Мамина, добре. Колко всички са? Мамина. Мамина. Три. Така и сега пиши ги. Мамина. М и А. Ми. М. И. На. То. Сега толкова написли медици. То. Замахме това. Добре. Готово, всичко ми е решено. Така. Може ли да ти пиша малката Е и главната Е, защото... Ето къде пиши. Целият ред със Е ми напиши главно. Малката. Главно казах. Добре, малката или главна? Главната казах. Значи главната. Вие така ги написах сега. Написах. Не са хубави. Защо не почваш от чертата отгоре? Фердано. Защо не почваш от тук? Чао, приятели, това беше всичко от нас.